Чувствам, че вече не издържате. Първи път! отличен си има в гимназията? Колко отличен си има? Колко сте? На всички останали. На всички останали по една шестица. Колко? Отлично за тази матча. Всичките маси разбраха коя си. Една студентка уникална добра, с наука
Камък намек, че първичното чуваш. Ако можеш, обнови страстта в гърдите. На случайност ти при мен не разчитай. Обичайни клишета, обичайни сюжети, за далечна и забравена тема. Търся нещо близко, то е в тебе и го искам. И сега идва точното време. Искам нещо по-добър, пускай нещо по-добър. Хайде поиграй си с моя огън, с първичността. Искам нещо по-добър, мечтите ти по-гърба. Хайде разгадай с твои граничи, в мене нежността. Пускай нещо по-добър. Хайде поиграй си с моя огън, с първичността. Искам нещо по-добър, пускайте ти по-добър. Хайде разгадай с мои граничи, в мене нежността. Следващия вид за Завид помали в мъжкията.
11 лично от Слав за 11. Сега, приятели, само ще ви помоля да слезете от столчетата. Моля ви, слезте от столчетата и след това продължаваме. Всички я знаят, питай млади, питай и стари, колко става, колко сега на все агенти сме. Как на свето се преобича, всеки тебе, всеки летича, що и се знаем, всеки все агенти сме. Тя е гордостта и фатална, но защо седим до сега? За Б, за В, за Г, за Д и за Е+. Като на подка и с вкусни топли и вкусни, както пият кръвното всички все агенти сме.
предупреждавам, приятели, моля ви се, не се качвайте по столовете, моля ви се. Ще те чакам без напас, докато кажа